Здравейте на моите верни последователи. Отново съм на пътя и явно хората, които имат униформа полиция, са неприкосновени и пресичат където им падне. Също така хората си, не знам, купуват ли си книжките, какво се случва, но 98% от тях не могат да карат. Аз съм постоянно на ръба на живота, но просто обичам адреналина и затова явно всеки дневно си го причинявам. Също така, поне да бях обмислила кариера в таксиметровия бранш или нещо в доставчик на храна, на нещо доставчик, или аконтаджия, спиди, нещо там, поне да изкарвам някой лев, а не да карам на усмивки по цял ден. Защото това гориво си върви и общо взето, не знам как да ви го кажа, обаче не е пригодена София за толкова много коли. И то за толкова нескопосани шофьори 98% от времето. Сега не казвам, нали, че аз съм някакъв невероятен тук шофьор с 18 категории и тираджи, естествено, че те, нали, се водят за най-добрите шофьори. Но все пак някак си имам усет да гледам в огледалата и въобще да се оглеждам и да внимавам и другите, да мисля някакви неща и мигачи да давам и давайки мигача да не си мисля постоянно, че това ми е топ предимството. И дам ли мигач, аз минавам. Няма значение, че колата е точно до мен и ще ме блъсне, но... Ох и така, това са моите размисли от днескашния ден, тъй като пътувам отново един час от единия край на София до другия и вече ми се реве. Така че това беше от мене. Много ви благодаря. Лек ден и до чуване. Толкова много коли. И то за толкова нескопосани шофьори 98% от времето. Сега не казвам, нали, че аз съм някакъв невероятен тук шофьор с 18 категории и тираджи, естествено, че те, нали, се водят за най-добрите шофьори. Но все пак някак си имам усет да гледам в огледалата и въобще да се оглеждам и да внимавам и другите, да мисля някакви неща и мигачи да давам и давайки мигача да не си мисля постоянно, че това ми е топ предимството. И дам ли мигач, аз минавам. Няма значение, че колата е точно до мен и ще ме блъсне, но... Ох и така, това са моите размисли от днескашния ден, тъй като пътувам отново един час от единия край на София до другия и вече ми се реве. Така че това беше от мене. Много ви благодаря. Лек ден и до чуване.